на един сърбин му дадох един стек минерална вода и той ми даде един диск сръбска музика, мисля, че Индира се казваш, тази певицата. Има 2-3 много яки песни. Аз, нали ви казах, не съм любител на такава музика, но тия ми харесаха. И сега го търсих тук диска, свалих това. Явно там в ония другия шкаф. Като го намеря, ще го пусна, защото явно има много любители на сръбската музика. Поне ония ден пуснах едно парче. Иван ми записа един албум и вътре се оказа и една сръбска песен, която хич не е лоша в интерес на истината. И се оказа, че има фенове. А то диска от сърбина, нека е там по шкафовете, ще... Защото е ония шкаф е пълен с... само че дисковете не са наредени, така мисля, в такива албуми с ципове. Има поне 5-6 албума, такива вътре, с по-много дискове. Нека е там, е, ще го намеря. Ще го пусна, защото има 2 или 3, много, даже има една, къде направо ми разтопи сърцето, като я чух. Ама това е по принцип музика за маса, не е за работа. Гледайте колко техника има трупана покрай пътя. Е, стой, аки! Аз си хапвам бананче с шоколадче, много е полезно. А, ванната.